Здравейте, приятели! Как сте, пичове, мои фриендс? Как се чувствате днес? Ще ви попитам, между другото. Да, ето ме. Просто съм с такъв. Не съм бил при Арчер в чествата. Enchanted 100 лъкове, яко. И стрелички. Има още лъкове, споко, приятел. Лефна ли се? Почти. Джойна се, супер. Почти. Джойна се. Танк, стандарт. Май сам при стандарт не съм бил. Не, при стандарт съм бил. Готов съм за PvP вече. Аз още не. Да, знам, ще ти почакам, тъй като ти нямаш много време да набереш материали, така че... Да, иди си се. Лъкче. Има много малко. Enchanted 100 не си хаби Enchanted 100 лъка. Ти къде си? Много са тъпи честовете. Ама има едни с лъкове Enchanted 100. Клай! Къде? Клай! Ама взел ли си оръжие? Да, две оръжия само. Къде са? Ето къде пише Archer. Къде пише Archer? Аз отидох на по-горен етаж. Той там е за PvP, това място за PvP. Значи Отиди първо при Archer и при Archer има Enchanted 100 лъкове, брат. И ще бъде бая готско. Нека силата бъде с теб. Опа, плач. Ама честовете са празни, аз не откривам никакви даймонд мечове. Къде си? При Archer? Чай да открия. Къде си? Armor. Ти не си ми усил даймонд броня. Nothing. Къде си? Ете. Weapon. Отиди при Archer. Weapon. Нямаш ли даймонд броня? Не, няма нищо никъде. Ти си при други честове. При Archer ходи, при Archer. Ще си взема малко стрелички. Едната стрела ти трябва, нали знаеш? Опа, аз взех доста. Стаки 35. Уау! Сега ще покажа къде е даймонд бронята. При танк. Аз си открих даймонд... Открих даймонд броня. Вземи ми и ми да Взех. дай после. Вау, Слагам я открих в хляб. Слагам я при Archer. И слагам я при хляба. Не мога. Слагам я при лъковете. Слагам я. Не мога цялата, само едно мили. Къде си? При лъковете. Хънтър. Не, при Archer отиди. При Archer. При Archer ходи. Където Арчер? Къде пише Archer? Ето, тук. Сега влезе в този чест. В този. Този. Сега няма пълна броня, но си вземи. Сега ще дам още едно. Ето, сложи. Да. Ето, достатъчно. И готови сме. Готов. Вау. Готим ли гледаш, Да. Нали, на Dark Vader. Ти откъде си взел даймонд меч? Това не е Diamond меч. Какъв е? Това е Iron меч. Имам и Gold меч. Аз обаче нямам айрон меч. Искаш ли? Нали не се чупи? Пак е добре. Ти имаш ли Gold? Да, имам И аз ще игра с Gold. Готов за бой? 3. Къде си? Вътре. Айде. 3, 2, 1. Стой, не, тая малко, да си хапнем ябълка. Нямаме право на това. Добре. Аз ти биех с ябълка. Тук е много повече животи, около 20-30, нали? Майко, напълни ще те бият, бе. Ти закопам въгъла. 13. Изхабил съм ти се 1-7, да факт. Дай двои. Как те бие? Уби ме, браво. Не съм. Почти. Също. Убихте, да. Опа, излезнах. Съжаляваме. Сега ще влезем отново. И ще си отивам да вземем нещата. Взели ми ги? Да. На PvP нямам право да връщам. Добре, ще си ги взема отново. Ти стой там, защото ти нали всичко си имаш. При стандарт, На Iron PvP Sword, нямам право да чакам обаче. имаш. Нямам. Вече имаш. Арде. Какво е това? Сега вече умрях. Бати умрелото PvP. Ами сега, дай ми малко време. Съвсем малко. Аз си хапна. Хапни си, ето. Айде бе, то па нищо не си.
Айде, бе. Си. Ти дори с Golden Apple не ме би. Айде, с Golden Apple. Без. Аре, що не мога си Еми ти ми биеш доктор яд. Да чукнем на една стая, сега ще ми кажете не. Али? Не. Както вчера с Марто. По-скоро пук. Вчера с Марто. На Коледата. Онази. Миналата искаш да кажа. Добре, може, ама не сега. После може да забавляваме с вас, само да изиграем още едно примерно пивко. Опа, Айде, дървета. добре, старт. Теб те цели непрекъснато. Ти Ти лош да и върта. ще го убия тос. Кой? Той те убива? Да, бе, ще ме убие. Къде слаба. Откъде знаеш, може и той да победи Басел, така че... Как ба се да победи? Не, казвам, че може и ти да ме победиш, Тони. Аре, покажи се, Той да покажи лечи се, бе. малко. Ти се покажи, бе, ела. Ти само с лък ме биеш. Какво, бе? Като си ми далече. Ела с мечове се бием. Аре, бе, ела. Ау, аз имам Iron Sword само. Нищо. И Iron е много силен пък. Кик. Някъде бягаш, бе. Къде си искам? Къде бегаш, бе? Той е прав. Си лошо момче. Си лошо момче. Аре, бе, ела ми. Аз съм клекнал. Аз все по. Ще те замери с хляб. Не мога го замеря, ама нещо не мога ям. Багна се. Шо не мога ям, бе. Ти. Гледай, ела мъга с хляб ще бия. То път ще ме отепаш. Отепаме. Не съм ти взел нещата обаче. Нито един. Абсолютно нищо. Само стак стрели бедеш. Ама не ти трябва, ти колко още имаш. Айде, ходи си, елай горе и си вземи нещата. Аз ще хапна още една ябълка. Ти с ябълки ме тепеш за това. Не, аз си бях хапнал една ябълка само. Аз съм без ябълки. Не може да нямаш, аз имам само стак. Аз имам само За тебе е нормални честа, ябълки. за тебе е честа. И тук има бутушки, е там. Аз имам бутушки. Нямаш. Забравя съм да си сложа. Да, без бутушки са. Вече си сложа. Трябва да си намеря Golden Apple. Добре, айде готов да започнем. Да. Ще не мога да хвърна. Не знаеш, че аз мога да съм кликнал. И какво като си клекнал, като ли няма Аре. те намеря? Килваше ме, мама. Ченге ме спира мама. Искакеш мамо. Мама му, лела му. Да, бе, ние се разминахме. Ах ти. Сега сме едно на едно. Това е решаващ рунд. Ти си решаваш трун, бе. Ще имаш. Искаш ли още? Да играем. Бъгнах се. Защо правите клип? Еби си газо. Аре, Пукни се, бе. и това беше от нас. Шмайзер. Мене и